И след това фаулира Юлиан Попев. Грешка на Красимир Станоев. Тони Тасев. Удар на Тони Тасев над вратата. Можем да кажем късмет тук за Станоев. Защото много елементарна негова неточност доведе до този изстрел, който Тони Тасев отправи. Не успя да осъществи добре подаването си Краси Станоев. Иначе и Тони Тасев, трябва да кажем, че Тони Тасев, Суарес също зад топката. Да видим кой от двамата. Тони Тасев с изпълнението. О, греда! Това беше нещо хубаво от Славия. И ето е първата наистина добра възможност в 21-та минута. Тони Тасев удря гредата след пряк свободен удар. Имаше тук рикошет в стената. На повторението се видя. В Краси Станоев рикошира топката. Но независимо от това, изпълнението на крилото на белите беше добро. И късмет за Янко. Керчев. Тумбак. Добре, успя да изведе Тони Тасев. Центрира на Тасев. Рикошет в Хупчев. Топката не е напуснала пределите на терена, но Радослав Кирилов успява да отмъкне. Стреля, спасяване на Янко Георгиев. Отлична възможност отново за Славия. В рамките само на 2 минути белите създаваха доста смут в отбраната на Пирин. Тук Тони Тасев имаше някакви претенции, евентуално дали топката не е срещнала ръката на Хупчев. Така иначе, ситуация, която евентуално би могла да бъде преразгледана от VAR, ако има въобще съмнение за нещо подобно. След това обаче Радослав Кирилов с много хитри действия успя да излъже Спас Георгиев, да му отпъкне топката и да нанесе удар, спасен обаче от Янко Георгиев. Увисна Спас Георгиев тук. Не успя да играе с глава. След корнера Преслав Йорданов успя да свали за Манолев. Той е към Костов. Ето нещо хубаво от Пирин. Станислав Костов търси вариант да стреля. Отказа се, подава, удар и спасяване. След изпълнението на Преслав Йорданов, много добра намеса на Вуцов. Ето и първата наистина добра ситуация на сметката на Пирин. Перфектно проведена контратака от страна домакините, но Преслав Йорданов успя да свали за Манолев. Той към Костов. Ето нещо хубаво от Пирин. Станислав Костов търси вариант да стреля. Отказа се, подава, удар и спасяване. След изпълнението на Преслав Йорданов, много добра намеса на Вуцов. Ето и първата наистина добра ситуация на сметката на Пирин. Перфектно проведена контратака от страна домакините, но без да омаловажаваме и подценяваме реакцията на Светослав Вуцов и неговото спасяване. Манолев с перфектен поглед, идеален пас към Костов. Той видя, че няма как да стреля, беше затворен, но пък много ясно забеляза движението на Преслав Йорданов и позиционирането му, след което подаде. Удара на Йорданов също не беше лош, но Вуцов отрази. Славия с леко преимущество в притежанието на топката. 56 на 44% за белите. Започнаха сякаш да поемат инициативата момчетата на Загорчич в последните минути. Изстрел сега на Мартин Петков. Спасяване на Янко Георгиев. Боби Цонев пада и това е дуспа. Дуспа за Славия. Арбитъра видя нарушение на Янко Георгиев срещу Борислав Цонев. Гледаме и ние. Ето още на цялата ситуация. Сега тук остават известни съмнения дали
Борислав Цонев не е в положение на засада в момента на удара на Мартин Петков. Това е едно на ръка. Другото, което е, че първото повторение мен лично не ме убеди доколко има контакт между... Да, има. Има контакт, но... Струва ми се, че по-скоро Борислав Цонев потърси този контакт, отколкото нещо друго. Да видим какво ще каже и VAR. Пак да повторим. Васимир Елхатип, заедно с Никифор Велков са хората, които ще разглеждат тази ситуация. Да, тук така иначе, абстрахирайки се дори от самото нарушение, дали го има или не, но Борислав Цонев е в засада в момента на удара на Мартин Петков. Останаха съмнения още в реално време. Така че не би следвало тук тази дуспа да остане. Май обаче ще я има. Ами по всичко личи, че дуспа ще има, доколкото виждам от постройката на футболистите. Макар и да виждам, че главният съдия прави знаци да се изчака още малко. Да. Така че да не прибързваме и ние, но признавам си, аз лично не виждам как тази дуспа ще остане. Просто защото Боби Цонев е в положение на засада в момента на удара на Мартин Петков и това се вижда ясно. Доста дълго време продължава, между другото, разглеждането на тази ситуация. И още веднъж, стоп кадъра е перфектен. Не виждам да има някъде човек, който да покрива Цонев. Засада, да. Точно така. Засадата е маркирана. Даже, честно казано, съм леко учуден, че толкова време отне, за да се вземе това решение. Трябва да се справя с Суарес. Манолев. Иван Тасев остави за Дяков. Попев. Дяков. Удар на Светослав Дяков. Града. След това Костов. 1-0 за Пирин. Станислав Костов е точен в 39-та минута. Тук обаче също ще трябва да почакаме, за да видим дали няма засада на Костов в момента на удара. Изглежда като да е в положение на засада Станислав Костов в момента, в който Дяков отправи своя удар в градата. Така че отново ще трябва да има намеса на VAR. Поне от този стоп кадър, струва ми се много вероятно гола да не бъде зачетен. Но да не избързваме. Като цяло атаката на Пирин беше добра. Това по никакъв начин не трябва да бъде подценявано. Обаче позицията на Костов изглежда нередовна. Като цяло странно, че Дяков не успя да реализира това положение. Изпрати удара си в градата. Продължаваме да изчакваме. Доста работа за VAR екипа през първото полувреме. Ситуацията преди 10-ти минути, когато беше отсъдена дуспа в полза на Славия.
Трябваше да се намесват Весимир Елхатип и Никифор Велков. Сега отново ще трябва да разчертяват много внимателно линиите, които да ни убедят в това, имаше ли засада на Костов или не. Само по себе си това забавяне, както и предното, предполагат немалко продължение на първата част. Само при дуспата около 3-4 минути се разглеждаше ситуацията. Сега може би отново толкова. Продължават нетърпеливо да очакват решението феновете на Пирин. Пол Белогор също тръпне да разбере дали неговият отбор ще поведе в резултата или не. Иначе интересно първо полувреме, не можем да сме недоволни от това, което двата отбора ни демонстрират. Засада. Гола на Костов е отменен. Ето. Центриране. Станислав Костов успя да играе с топката, но ударът му е неточен. Първият Мърченко на опасност пред една от двете врати през второто полувреме. Можем да маркираме това като сравнително интересна ситуация и първата такава за второто полувреме, макар и ударът на Станислав Костов. Тумбак. На този етап от мача и двамата наставници би следвало са доволни от представянето на своя отбор във фаза защита. Светослав Дяков получава втори жълт и съответно червен картон. Пирин остава с човек по-малко. Дяков не е особено впечатлен от това решение на съдията. Но това е много, много любопитна ситуация. Длъжен съм веднага да припомня, че VAR няма право да се намесва при втори жълт картона, само при директен червен. Така че Пирин при всички положения остава с човек по-малко. Станислав Костов също с жълт картон за реплика. Още една ситуацията. Ами в интерес, наистина имаше настъпване от Светослав Дяков срещу Нгуена. Не игра с топката полузащитника на Пирин. Сега тук вече въпрос на тълкование от страна на главния съдия, доколко това действие заслужава втори жълт картон. Може би бихме могли да кажем ситуацията и да разтълкуваме последния начин. Ако Дяков нямаше картон. Да, първи жълт. Можем да кажем, заслужен би бил той. За втори жълт обаче и за изгонване остават мача, а точно те ще са и много определящи за това какво ще е бъдещето, каква ще е съдбата на тимовете. Отново да подчертаем, докато гледаме това спасяване на Янко Георгиев след удара на Нгуена. Отново да подчертаем, че Славия се бори за влизане в топ 6, където е и към момента, докато Пирин се надява да се измъкне от групата за оцеляване от последната четворка.